Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. Както разгледахме в предишния епизод с превземането на Преслав и източните територии на страната през 971 година, Византия смята България за окончателно подчинена. Действителността обаче е различна и под предводителството на комитополите Давид, Моисей, Арон и Самуил, българите от останалите все още свободни земи се вдигат на борба. В самото начало на активните им действия към 976 година Давид и Моисей са убити, но това не възпира българския устрем. След поредица от нападения в различни направления срещу византийските територии, вниманието на империята е привлечено и под командването на Василий II тя организира мащабен военен поход за окончателната разправа с българите. Двете войски се сблъскват при Траянови врата на 17 август 986 година, а резултатът е катастрофално поражение за румеите. Малко след победоносното сражение на 14 юли 987 година, по подозрения за връзка с византийците, Самуил нарежда Арон и цялото му семейство, с изключение на синът му Иван Владислав, да бъдат убити. По този начин, от тук насетне той е силният човек в държавата и от него зависи как ще се развие ходът на борбата срещу империята. Победата при Траянови врата развързва ръцете на Самуил за по-решителни действия. За съвсем кратко време той възвръща голяма част от загубените по-рано територии. Отвоювана е цяла Североизточна България и най-важното – столицата Преслав. Засилен е също така военният натиск към околностите на Солун и Епир, като са превзети редица градове, сред които Верия, Сервия, Колиндрон, а по всяка вероятност тогава български ръце пада и Драчката област. На пръв поглед изглежда, че Самуил е изпълнил заветната си цел и държавната цялост е възстановена. Но руското нашествие от 968-969 година и последвалата война с Византия са оставили своя траен отпечатък. Множество градове от процъфтяващата някога вътрешна област край Преслав все още са в пепелища. Земята многократно е разграбвана, а населението е изтощено. Реалната преценка на ситуацията налага на Самуил да измести сърцевината на владенията си на запад. И ако можем да кажем, че към 976 година център на свободните български земи е Средец, то с течение на времето, без да е ясно с абсолютна точност през коя година, столицата се установява в Охрид. Далеч от Константинопол, градът би трябвало да е в безопасност, тъй като големите успехи не замъгляват съзнанието на Самуил и той добре разбира, че империята далеч не е победена и решителният сблъсък с нея тепърва предстои. Докато България обира плодовете на победата при Траянови врата, то Василий II в пълна степен се сблъсква с последиците от своето поражение. Приеман за законен престолонаследник наред с брат си Константин още от 963 година, когато баща му Роман II среща своята смърт, Василевсът израства далеч от властта, овладяна от силните фигури на Никифор II Фока и Йоан Цимиски. Начело на държавата от 976 година, все още 18 годишен, Василий II е принуден да се съобразява с други двама генерали, Варда Склир и Варда Фока, а също така с всесилния внух, паракимоменът Василий Лакапин, отстранен от поста си едва през 985 година. Така именно, походът срещу българите от 986 година е първата значима самостоятелна проява на Василий II във външен план. Той трябва да бъде своеобразна военна демонстрация, която да убеди в качествата му съмняващите се в него. Тоталният крах на акцията обаче довежда точно до обратното и с разпространяването на веста за загубата при Траянови врата през февруари 987 година, Варда Склир вдига хората си на бунт и се провъзгласява за император.
Направен е нов опит срещу него да бъде изпратен Варда Фока, но и той се обявява срещу властта, а между двамата генерали е постигната договорка за общи действия. Желанието на Варда Фока еднолично да поведе бунта обаче го кара да затвори Варда Склир, смятан за далеч по-способния от двамата във военното дело, като по този начин губи част от подкрепата на неговите хора. Към 988 година претендентът овладява Мала Азия и подготвя атаката си над Константинопол по суша и море. Една негова войска се разполага при Хризопол, а друга при Абидос. В същото време Василий II не бездейства. До него достига известие, че русите, които настъпват към византийските владения в Крим, вместо завоевателни стремежи, изявяват желание да приемат християнството от империята. Като човек добре запознат с бойните им качества, Василий II отлично се възползва от ситуацията и в замяна на тяхното покръстване и на договорения брак на своята сестра Анна с княз Владимир, през 988 година получава в служба срещу заплащане отряд от 6000 калени войни, станал по-късно известен като Варяжка гвардия. С новите си сили през 989 година императорът разгромява своите съперници при Хризопол. Последва победа и над техния флот и настъпление към Абидос, но малко преди решителния сблъсък на 13 април 989 година Варда Фока умира, по всяка вероятност от сърдечен удар. Хората му се разбягват и някои от тях са посечени, но до тежки загуби не се стига, тъй като бунтовниците се предават. За да сломи каквато и да е съпротива, Василий II обикаля и с Мала Азия с забитата на копие глава на Варда Фока и макар че Варда Склир, който успява да се освободи, за кратко продължава действията си срещу властта и той скоро се подчинява. Така, вместо гражданската война да отслаби Византия, тя я стабилизира и утвърждава силната еднолична власт на Василий II. Последните години пък укрепват неговия характер и силно го изменят. Вече няма и помен от лекомисления младеж, а вместо него императорът бива описван като суров и мълчалив човек с аскетичен начин на живот, готов да се посвети изцяло на държавните дела, в името на които дори се отдава на безбрачие. Изпатил си от прекомерната сила на византийските генерали, той изменя тотално методите на управление и водене на войската. Вместо да я повери на някого и да търси удобствата на Константинопол, Василий II държи лично да я води, споделяйки с хората си всички незгоди на войнишкия живот. Край себе си той събира най-добрите части, а от 988 година неотлъчно винаги го следва и Варяжката гвардия. Още през 991 година Василий II демонстрира ясно, че основният му фокус ще бъде насочен срещу България. За да се възпрат действията на Самуил, са заздравени крепостите в Тракия и Беломорието, за дук на Солун е назначен Григорий Таронит и му е дадена силна войска, а сам императорът нахлува в българските предели. Сведенията за действията му са неясни, като се знае единствено, че през същата 991 година бива завладяна Верия, а след сражение с българите е заловен и отведен в плен цар Роман. До 995 година стълкновенията продължават, докато конфликт с арабите не принуждава Василий II да се отправи към Мала Азия. Освободен от присъствието на императора, Самуил разширява обхвата на своите действия. През 995 година, край околностите на Солун, той разбива войските на дука Григорий Таронит, който е убит в хода на сражението, а в плен е взет сина му Ашот Таронит. На следващата 996 година българите побеждават и новия солунски дук Йоан Халдус. Успехът им позволява да плечкосат голяма част от Халкидическия полуостров, но с това не се слага край на тяхното нахлуване. Самуил се насочва дълбоко в пределите на империята и през Тесалия, Беотия и Атика
преминава Коринтския провлак и достига до Пелопонес. Българите не срещат съпротива и успяват да разрушат редица крепости и да разграбят областта. Но срещу тях със значителна войска е изпратен назначение от Василий II за солунски дук Никифор Уран. Той пресреща Самуил по обратния му път към България в близост до река Сперхей. Българи и румеи са на двата срещу положни бряга, а фактът, че Самуил не познава добре местността, изиграва ключова роля. Той смята, че придошлата пълноводна река не може да бъде премината, поради което не взема нужните мерки за укрепване на своя лагер. В същото време, византийците успяват да намерят подходящо място, от което да се прехвърлят на отсрещния бряг и под прикритието на нощта да атакуват. Изненаданите българи не съумяват да окажат сериозна съпротива. Някои правят опит да се защитят, но множеството ги притиска. Самуил и синът му Гаврил Радомир до последно се сражават смело и получават тежки рани, като се спасяват единствено благодарение на това, че в суматохата се смесват с телата на падналите войни и се преструват на умрели, докато отминат боевете. Впоследствие с големи мъки се добират до България, преминавайки под укритието на близките планини. Загубата при Сперхей е първият сериозен неуспех на Самуил, но последиците за България далеч не са фатални. През 997 година в страната се разбира, че цар Роман е загинал, намиращ се във византийски плен. Едва в този момент Самуил приема царската титла и официално застава начело на държавата. Някъде тогава той установява и за тайната любовна връзка между дъщеря си Мирослава и заловения по-рано син на солунския дук Ашот Тарунит. Царят дава благословията си за техния брак и поставя Ашот като управител на важния град Драч и неговата околност. През следващите години погледът на Самуил се измества на северозапад. По всяка вероятност, византийската дипломация успява да привлече на своя страна сръбските държавици и за да не оставя враг в своя тил, царят решава да се разправи с тях. Някъде към 998 година той нахлува в Далмация, надделява над дуклянския княз Иван Владимир и го пленява и, овладявайки Травуния, опожарява Котор и околностите на Дубровник. Напредването на Самуил го отвежда до самите стени на Зара, откъдето потегля обратно към България, като по пътя си поставя в своя зависимост още Босна и Рашка. Плененият Иван Владимир пък е оженен за друга дъщеря на царя, Теодора Косара, и е възстановен като княз на Дукля, срещу задължението да признае българското върховенство. Вероятно в този момент е сключен и разтрогнатия в последствие брак на Гаврил Радомир със сестрата на унгарския крал Стефан I. Последните години на 10 век са прекарани от Василий II в Мала Азия. Конфликтът му с опитващите да настъпят по посока на Антиохия, Фатимиди, донася успех, но императорът го разглежда по-скоро като кратка спънка към осъществяването на основните си намерения, а именно окончателното подчинение на България. Поради тази причина, вместо да настъпи срещу арабите, той предпочита през хилядната година да сключи с тях 10-годишен мир и да насочи всичките си сили на Балканите. Василий II предприема необичайна за българо-византийските сблъсъци стратегия, видима отчасти още при конфликта от 991 до 995 година. Поради характера на енергичните Самуилови действия и най-вече на неговата мобилност, императорът осъзнава, че е невъзможно в едно голямо сражение да надделее над него и не търси превземането на столицата и трайното овладяване на територии и крепости в сърцевината на държавата. А вместо това, начело на най-елитните си войни и варяжката гвардия започва ежегодни, систематични и опустошителни нахлувания в нейните земи. Целта му е да обезкърви България, като редица важни крепости и градове биват разрушавани, населението им преселвано в далечни области на империята, а там, където е възможно, българските първенци са привличани на византийска служба. Още през хилядната година, под предводителството на патриция Теодорокан,
и протоспатария Никифор Ксифий, Византия успява повторно да превземе източните български земи и старата столица Преслав. Година по-късно Василий II потегля от Солун срещу българите. В неговите ръце, предадена от управителя си, Добромир, пада Верия, впоследствие и Колиндрон. След дълга борба е превзета и Сервия, а нейният началник Никулица е заловен и отведен в Константинопол, където му е дадена титлата Патриции, но по-късно той бяга и отново се сражава срещу Византия. В следващите месеци настъплението на Василий II продължава към Тесалия. Тамошните византийски крепости са възстановени, а навръщане императорът превзема и Воден. Управителят на града, Дракшан, е отведен в Солун, откъдето бяга въпреки предоставените му високи почести и постове, а след последващото си залавяне през 1015 година е набит на кол. През пролетта на 1002 година Василий II изненадващо обсажда Бдин. Без възможност да противостои в открито сражение, Самуил прави опит да отклони вниманието му с атака по посока на Адрианопол, чийто богат ежегоден панаир е разграбен на 15 август 1002 година, но и това не помага. Решен да завърши започнатото до край, след 8-месечна обсада, в която е използван и прочутия гръцки огън, Василий II овладява Бдин. През 1003 година, навръщане към своите земи, по течението на Морава, през Ниш, той е близо до това да принуди Самуил да приеме сражение, като с изненадващо преминаване на река Вардар заварва неподготвен царя, но той успява да се изтегли без да понесе значителни загуби. Следващият ход на Василий II е да обсъди стратегически важния Перник, но под вещото командване на Кракра е отблъснат. Към 1004-1005 година и друго събитие огорчава Самуил. Дъщеря му Мирослава и съпругът ѝ Ашот Таронит предават на империята Драч и в замяна получават богати дарове и титли в нея. Периодът до 1014 година е слабо засвидетелстван в източниците ни за събитията, но едно е сигурно. Василий II не спира с нахлуванията си в България и я подлага на опустошения, а Самуил се опитва да му противодейства с наличните си сили, като на свой ред осъществява настъпателни действия. Така се стига до 1014 година, в която българският цар решава да прегради традиционния път на византийците към вътрешността на страната. За целта, в един от проходите на Беласица, край днешното село Ключ, е издигната внушителна стена, а към околностите на Солун е изпратен отряд начело с Несторица. Ромеите правят многократни опити да преодолеят укреплението, но са отблъсквани от защитниците му и понасят тежки загуби. Положението коренно се променя, когато византийският пълководец Никифор Ксифий насочва императорските войски по заобиколна планинска пътека, смятана от българите за непроходима. На 29 юли 1014 година с боен вик ромеите се показват. Самуил прави опит да организира хората си, но е обкръжен и не успява да окаже съпротива. В опит да го заловят, срещу него настъпват множество противници, но защитавайки баща си, Гаврил Радомир ги посича. За да го спаси, той качва царя на кон и с бой успява да си пробие път към Прилеп, където го отвежда. Голяма част от българите обаче не успяват да избегнат плена. След сражението Василий II нарежда 14 или 15 хиляди от тях да бъдат ослепени и изпратени обратно в България, като на всеки 100 е оставен войник с едно око за водач на останалите. Макар по всяка вероятност, характерно за периода, числеността на ослепените да е завишена, последиците от зловещия акт са значителни. Когато разбира за завръщащите се българи, без да подозира за стореното с тях, Самуил потегля извън градските стени на Преспа да ги посрещне. Гледката обаче го стъписва. Хората, с които години наред е делил незгодите на войнишкия живот,
тези, които неведнъж са го последвали в смелите му походи и са жертвали живота си за него, сега са тъжна върволица от слепци, протягащи ръце в желание да се докоснат отново до своя цар. При видяното Самуил не издържа и получава сърдечен удар, а два дена по-късно, на 6 октомври 2014 година, умира. Йоан Скилица намира в станалото причина да уязви царя, като пише, че не можал да издържи това страдание храбро и спокойно. Но по-правдива изглежда оценката на българския историк Петър Мутафчиев, който смята, че със своята смърт той засвидетелствал нравственото си превъзходство над своя безчовечен противник Василий II. Последиците от битката при село Ключ са огромни, и то не защото водят до значително отслабване на военните сили на царството, а тъй като довеждат до смъртта на Самуил, блестящият български командващ и основен вдъхновител на дългогодишната борба за оцеляването на страната. Всъщност, първата значима победа след злощастното сражение се пада на българите и е постигната от Гаврил Радомир, който надделява над византийската войска, водена от солунския дук Теофилакт Вутаният. Още преди битката при Ключ, Вутаният успява да се справи с отряда на Несторица и има за задача да разчисти пътя на Василий II за последващото му настъпление. Българската атака срещу солунския дук се състои в теснените край Струмица, като е посочено, че Гаврил Радомир собственоръчно убива с копието си противниковия водач, смятан за един от най-приближените хора на Василий II. Малко след смъртта на цар Самуил, начело на държавата застава Гаврил Радомир. По това време се смята, че той е на близо 40 години и има зад гърба си значителен военен опит. Описван е като изключително силен физически и храбър, но отстъпващ на баща си по мъдрост и разум. Наред с това обаче, Йоан Ставракия го определя като жесток, както към враговете, така и към своите поданици, наричайки го мъж на кръвта, отдаден освен на битките и на своята страст към лува. След раздялата си с унгарската принцеса, Гаврил Радомир се жени за красивата ларисчанка Ирина, от която има 7 деца. Като цар, един от първите му ходове е да се свърже с Василий II и да обещае мнимо подчинение на страната си, за да забави вражеското настъпление и да си осигури нужното време по подготовката за предстоящия сблъсък. Планът обаче не сработва и без да обръща внимание на предложението, Василий II продължава с натиска срещу България. Още при оттеглянето си след сражението при Ключ през 1014 година, той превзема Мелник. Веста за смъртта на Самуил го заварва в Мусинопол на 24 октомври. И въпреки задаващата се зима, той нахлува в страната, опожарява дворците на Гаврил Радомир в Битоля, достига Пелагония и я опустошава, овладявайки преди оттеглянето си в Солун Прилеп и Щип. Военните действия на Василий II се повтарят през пролетта на 1015 година, когато той превзема Воден, а с помощта на Никифор Ксифий и Константин Диоген овладява и Мъглен. Без да е ясно по какъв начин смята да му се противопостави, през същата 1015 година Гаврил Радомир пада убит по време на лов при Петърско от братовчет си Иван Владислав, който поема властта. Някои определят действията му като резултат от интригите на византийската дипломация, но по всяка вероятност в тях не липсва и личен мотив, като отмъщение за убийството на неговия баща Арон и цялото му семейство по заповед на Самуил. Към подобни заключения ни навежда и обстоятелството, че царят нарежда жената на Гаврил Радомир да бъде убита, а най-големият му син ослепен. С измама Иван Владислав привиква край себе си и съпругът на Самуиловата дъщеря, княз Иван Владимир, при Преспа и също нарежда да бъде наказан със смърт. Впоследствие той е обявен за светец, а мощите му са измолени от Теодора Косара, която преживява остатъка от живота си като монахиня. По отношение на Византия, Иван Владислав прави опит да повтори действията на предшественика си
и да отклони вниманието на Василий II с мнимо предложение за подчинение. И този път това не дава желания резултат. След като разбира на искрените намерения на царя, императорът прави опит да организира неговото покушение, но се проваля. Засиленият натиск на Василий II от 1015 година води до опустошаване на областта около Острово, Соск и разграбване на Пелагония, където заловените български войници отново са ослепени. Последва кратко овладяване на Охрид без вътрешната му крепост, докато българският пълководец Ивац не разбива една византийска войска при Пелагония и не предизвиква оттеглянето на Василий II. В негово отсъствие Иван Владислав се заема да възстанови Битоля, край която е намерен и създадения по негово нареждане битолски надпис. До края на годината действията на византийските военачалници Давид Арианит и Никифор Ксифий продължават, като завладени са Термица и Бояна. През 1016 година императорът потегля начело на голяма войска срещу Средец, като по пътя обсажда ключовата крепост Перник, но Кракра отново го принуждава да се оттегли и му нанася значителни загуби. Следващата година се оказва по-успешна за Василий II, като през Мосинопол Иверия превзема Лонгон, но не успява да овладее Костур и се задоволява с ново опустошаване на Пелагония. В този момент двете най-силни фигури в България, Кракра и Иван Владислав, кроят планове за мащабно контранастъпление, като за целта са предприети преговори с печенегите за получаване на подкрепа. Макар на първо време отговорът им да е положителен, те в последствие се отмятат и акцията е осуетена. Така през 1017 година Василий II продължава с безпирните си нахлувания, като опожарява Вишеград и възстановява Верия. Последва овладяване и разоряване на Битоля, Острово, Молиск и Сетина. Край последния се разразява сблъсък с част от хората на Иван Владислав, при който българите се оттеглят, но някои от тежко въоръжените им войни са заловени. Доволен от стореното, Василий II се завръща в Константинопол и се подготвя за очакваните военни действия на следващата година. 1018 година започва обнадеждаващо за българите, които отново предприемат настъпателни действия и обсаждат Драч. При сраженията в близост до града, в необмислена проява на смелост, Иван Владислав се бие в първите редици и се спуска срещу стратега на града Никита Пигонит. Двамата си разменят няколко удара и по всичко личи, че царят ще наделее, докато византийски пехотинци не се промъкват край коня му и не го пронизват. Неочакваната гибел на Иван Владислав окончателно обезкуражава българите. Въпреки че десетилетия наред те понасят всички опустошения и вреди, нанасяни от Василий II, останали без лидер, около който да се обединят, те не виждат надежда за успех на делото. Веста за смъртта на царя кара Василий II с голяма бързина отново да се отправи срещу България. Докато е при Адрианопол обаче, до него достига пратеничество на Кракра. Той му обещава подчинението на 35 крепостни срещу позиция в империята. Този пример е последван и от други видни българи и навлизането на Василий II в страната се превръща по-скоро във военен триумф, отколкото в стълкновение с врага. При Мосинопол му се предават представители на Пелагония, при Сяр при него вече е самият Кракра и управителя на Струмица Драгомъж, а в самата Струмица патриарх Давид пристига с писмо от царица Мария и се поставя под властта на империята, заедно с управителя на вътрешните крепости. По всяка вероятност и Чергубо Ил Богдан. Скопие също отваря портите си за Василий II и там му се предават едни от най-опитните български войски. Последва влизане в столицата Охрид, където императорът слага ръка на българските съкровища и пред него се явяват царицата с трима от синовете си и шесте си дъщери и тримата български военни командири – Несторица, Лазарица и Добромир. Но не всички се съгласяват да оставят оръжието без бой.
Трима от синовете на Иван Владислав, Пресиян, Алусиян и Арон, се оттеглят в планината Томор, преследвани от византийските части. Приема се, че престолонаследникът Пресиян II носи титлата княз, поради което някои го смятат за последния владетел на Първото българско царство. В същото време в планината Врохот пък се укрепва и Вац и успява да събере край себе си значителни сили. Първи се предават Пресиян, Алусиян и Арон. Решението им е неизбежно, тъй като са здраво обсадени от румеите и без припаси достатъчно мъже нямат каквито и да е изгледи за успех. Тримата братия пристигат при Василий II през 1018 година в Девол. Посрещнати са тържествено на специално издигнатата трибуна и получават важни постове и титли в империята. На 15 август Василий II се разправя и с Ивац. Посредством измама в лагера му е изпратен византийски заговорник, който успява да го ослепи. Славният военачалник Николица също се предава, а примерът му е последван от българския управител на Белград Елемак. При Костур пред императора изявяват подчинението си и две дъщери на Самуил. Сигурен в окончателното завоюване на България, Василий II поема към Атина. Там в храма Света Богородица устройва запомнящ се триумф преди да продължи към Константинопол. Посрещането му в столицата е изключително тържествено. Той преминава през златната врата на града, а пред него са царица Мария, дъщерите на Самуил и Пресиян II. Така Василевсът, наречен българоубиец, постига своята заветна цел. Но макар и под чужда власт, българите не забравят своя произход и след редица бунтове и въстания, век и половина по-късно, отново виждат държавата си свободна. Драматичните събития, съпътстващи падането на България под византийска власт, неправомерно са разглеждани от някои като срамна страница от българската история. Както погледът над обективните обстоятелства обаче показва, факторите за случилото се са многобройни и при всяко положение няма как конкретен български владетел да бъде винен за случилото се, нито пък то може да се обясни с проява на малодушие. Съвсем непонятно изглежда да се отправят укори към Самуил, който е в основата на десетилетната борба, оказвана от българите на един от най-силните византийски императори Василий II, впрегнал всичките огромни ресурси на своята държава за унищожението на България. Без да се пренебрегват допуснатите грешки от българските владетели, по-скоро би било редно падането под византийска власт да бъде разглеждано като един от най-трагичните, но и героични моменти от родната история.